никой не може да ме накара аз да се откажа от детето си. Може и нищо да не постигнем, но аз трябва да се боря. И ще се боря за нея, защото аз съм решила да бъда майка и това е отговорност. Малката Стефани скоро ще навърши 5 годинки. Ражда се преждевременно. Килограми 300. Беше задушена при раждане, което се отрази, което всъщност доведе до детска церебрална парализа. На 11 месеца ми беше казано, че не мога да имам никакви очаквания и че най-вероятно няма да покаже сериозен потенциал, както интелектуално, така и двигателно. Майката не се отказва и детето започва постоянни рехабилитации. По 2 рехабилитации на ден, 6 часа седмично астрономични с специален педагог. Работихме с логопед, тя ходи през топлите месеци на хипотерапия. Сега Стефани върви хваната за ръката на майка си. Усмихва се, говори. Предстоят и обаче още интервенции. Аз съм личен асистент на Стефани. Водя, организирам всичко. Работя с нея вкъщи много сериозно по програмата на МОН. Правим педагогически ситуации. Развивам, помагам да я развивам интелектуално, но финансово не ми е възможно да се справям. В помощ на майката и малката Стефани бяха организирани благотворителен концерт и базар. Всички средства от продажбата на календара на община Смолян за 2023 година също ще бъдат предоставени на семейството.